Прекарайте с мен един ден, докато малката е на ясла. Какво правя? Първо я завеждам на ясла, прибирам се, отдъхвам си, че най-накрая имам тишина и спокойствие, разопаковам се, защото навън времето в Чехия все още е много студено и се заемам с закуската. Закуската е важна, за да имам сили да свърша след това всички задачи, които съм си планирала предварително. Докато ми се стопля водата, прибирам малко от съдовете, правя си кафето на джезве. От известно време много ми харесва, но отнема малко време, докато водата се стопли. През това време също така си правя овесена каша. Днес я направих с банани и боровинки. Добавям си понякога мюсли, добавям си всеки път общо взето различно. Понякога я правя с кисело мляко, днес я направих с бадемово мляко. Разбира се, лененото семе и чията са изключително важни, така че не ги пропускам. След това си правя кафенцето, на него също му добавям бадемово мляко и за подсладител използвам мед. Изключително е вкусно и ви го препоръчвам. И ето момента на тишина и спокойствие. Няколко минути само за мен, само да си спия кафенцето, да си изям закуската и да си почета книжката. Изключителна идилия. След това се захващам с домакинската работа, измих чиниите, имаше нужда да измия и печката, както и мивката и много ми харесва как са такива чистички и лъскавки, но за съжаление това никога не остава така за дълго време. След това си направих едно чайче, много ми харесва този чай на Оксалис за добро настроение и добра памет. Правя си го в голяма кана, така че да ми стигне за по-дълго време през деня. В началото го пия топъл, след това го пия студен, но въобще това нещо не ми прави впечатление. След това идва момента на прахосмокачката, моята най-добра и истинска приятелка. Използвам я, ако не всеки ден, то поне през ден, защото постоянно има какво да се чисти. Тук минах и с един бърз парцал. Между другото, направих си удоволствие и си купих нов препарат за пода, който мирише на портокал и изключително ми харесва. Много бързо мина деня и отново отивам да си взема детенцето. Навън отново е студ, виждате го и по изражението ми. А тук вече с малката отиваме до магазина. Днес получихме ето тази тревичка, която е характерна за чешкият Великден. Трябваше да купиме кисело мляко и някакви такива дребни неща. И благодарение на слънцето, което най-накрая реши да се покаже, имахме възможността да прекараме известно време и на площадката. След това се прибрахме вкъщи да вечеряме и обърнахме внимание на старите и книжки. Исках да проверя дали знае всички думички в тях и да се организираме към нови.